Поста гора, аз съм в Anytime и днеска разципваме лига. Можеш играем Dota. Здорен шут ли да започвам Дейра? Сега ми кажи здорен шут ли? О, как ме сърви краченцето. Ох, голямото ме сърви. Ау, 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 ау. О, е. О, е. О, г. О, г. Сериозно? То нас Виж го е. Виж го е. умирам. Виж го е какъв нуб. Виж го е. Умра. Хаштаг не мога. Аз човек си гледах някакъв клип в YouTube, човек той взе, че ме нападна. Не, ти го нападна, той отиде до теб. Така ли? Да. Манка. Дори да го направя, не съм го видяла. Minions have spawned. Викам, аз ще му уби край. Абе! Това да играеш на него. Ally has been slain. Нека да им фидва да е. Препоръчително да се фидва. Не знам. Ай, чай, да му атакува пак. Ела, бе. Ела, бе! А, човек! Ще му убий. Сериозно? После това да се памти. Няма човек, ако дойде ще репорт. Нужен ми е. И на мен, аре, сори да репорт. Сори. И аз. Човек. Дейра вече е втори левел. Аз съм трети, ама. Спрям. И аз. Да видим дали няма да си стил на кила. Да видим дали няма да стил на кила. Ако човек идваш на моя лейн, ти взимаш ли ще стил на кила. Все пак това е моя лейн. Добре, си сейчас мисля, точно ще ме хвана. Нужен ми е. Ела, ма убей! Свободен кил съм. Убила пулс. Човек. Нищо. Абе, виж се, бе! Виждам се на екрана. Мам, стилвам ти. Само така, че ще стилна. Що, човек? Направо. Махай се, вече няма да идваш. Не. Ако дойдеш ще репортвам, честно. Ally has been slain. Executed. Супер, всички топлен са бакнали или пукнали. Кой на по-филм? Ама ли с такива много да играем? Извали си ми клипа и война или... Къде отиде на Сус? А, его. И ти си най-фиднати от всички. Какво направи? Две си играя. 22, 23, good job. Ама игра с 24, 23, 25. Хем снимам, хем конвертирам. Енка. Супер компютър си. Маш, толкова може да гледа там като си просто. Някакъв рандом тук идва. Не, аз вече го правих. Вече обществен. Аз го гледах май на вас и яке. Като Много е туалетна. скефи играта. An ally has been slain. Зачем сега
викаш играем с някакви нубове, ние ги разкатахме. А ние ще излизаме ли? Ще излизаме ли, бе? Да. Наутилус пълса. Не дай мърда. Го хванах си кил, хора. Enemy killing spree. Но вие лига ли играете? An ally has been slain. Не, дота цъкаме. И не му викате, добре? Цъкаме дота. Къде беше, бе? Rampage. Аз гледах клипа, може ми звъни. Малко ще излизаме, сега трябва да чакам нашия се върна, че от някой да я джак. Тогава като дойдат. Те сега са толидала. Извинявам се, просто влизайте си влизат, когато се поискат, като първи на паметта. Така да е. Вие как си хванах на очус? Не, че си... Ти! Насос. Да, ти... Аз имам начин на микро. Няма човек. Момче, ти ако искаш ходи на болт. Ама аз съм на мид. Отидох там сега да хвана Наутилус. Хубаво, аз ще го покривам до тук на болт. Абе, махни се, бе! Покривам! Ще покриеш ти, покривай се, бота ни топа, махни се от лейна ми. Спокойно. Репорт. Спокойно. Какво спокойно, махни ми се от лейна? Обаче дефенза. Знаеш какво е това? Няма да ти взема спасения насос. Ако западна страх. Не, просто искам си сам на мид. Затова е соло мид. Няма да бъде един кил на тебе, не се безпокой, ще си Точно това казах. Slain. Unstoppable. Оле, Куин. Том, An enemy has been slain. why you play like a noob? Ама това тази песня е за насос. Аз в момента я слушам. Виж го натус. Даниеле, ние заедно ще тръгваме, нали? Къде ще чакам? Това е! Да, ама да. Не Оле, Насос, 4-ти левел. Enemy rampage. Късък син за Ally has been slain. Дам ти още един Насос да се вземеш. Чули? какво? Дам ти още един Насос да се вземеш. Благодаря. Това да си гледах човек, като... Хора, според вас, ако снимам на лига, ще ми лаги ли? Малко. Такова, аз игра с 27-30 фокуса. Не знам. Че, его. Само дошло. Човек, сега се чуда в ранката без колко пари. Се чуда дали да не си го взема. Кой? Ранката без, защото ако е събрал бая парички, това може да си взема Кейтлин. Ще питай го, бе. Притни ли го имаш, приятели? Не. Абе го питай. То е само на колко Пик ти може го видиш, като толкова. някой индиен как ще го видя. Да ви се. Аз почти си ги събрах на нас. Омага, мастера си е пуснал луто да чупи терет. Видяхте ли го, бе? Гъджи. Значи до Кейтлин ни остават 2106. Ако, например, си взем някои 3150 ми остават Ранга? Колко пари има? 456. Колко има в рангата? Ранга! Аз така ти казах, че... 1000 лева. Какво? Тати казах, че 1000 лева, ако иска да ги даде. Чули? Не. Така че ги е когато ако иска майка си да й дава 1000 лева, пък когато може да му даде. Ама за какво? След като му За
Ама какво? За какво са ни? Не знам. Да се изплати? О, той не е играл 14 август. Омага, само 10 минути и играхме марш. Той не е играл 14 август. Тогава влизам да видя колко пари има. Влизай, бе. Ранглия съм сега е 11-та минута и аз съм 9:02. Аз съм 5:02. С кой играеш? Така ли? Да, трябва се... Човек пра квадра са кали и един Нуно, дето играе саппорт ми екседва. После пък играе Ясу и Сута пра квадра кил. Хора, оставете ми квадрата! И след Вижте колко квадра ми се отваря. направих квадрата, като направих квадрата, Трипъл избяга. хора, като направих квадрата с Ясу такова. То го направиха на... Не, такова шатдаунака, ма като направих квадрата с Джинкс, ма шатдаунака пак. Хващай. Значи, правя съм нещо 6 квадра. Ще според трипъл. Няма нищо. Не, виж. 74 къпа. Я видим сега колко парички има в рингата Бист. Толкова. Но така няма да им Ясу, motherfucker. Какво те интересува? То сега го наточвам, ти го оставам, чули? Ама бягай! Не бе! Това е в ингейм. Човек, щеш да умреш. Това е ингейм. Един Насос, ако обичаш. Добре. Чайк, той къде е? Това е ингейм, бе. Его, идва. Но бягай, скрий се малко. Какво е? Фак. Аре, Сега ще реконектно. човек! Бягай, бързо! Нямаш какво да направя. Колко? Аре, само един, омага. За какво е втория? Познай. За какво е втория? Познай. Можеш ли? Ало, Ало. Може да познаеш. човек, прекъсваш. Не разбрах защо е втория Може насос. да познаеш. Защото Кажи, ни го взех. ле! Защото ни го взех. Ма ти умря! И? Ама все още ти дължи само един, омага. Учи. Добре, аре, идва и си го вземеш. Аре, бе, нас, подгони ма, виж ма къв съм слаб, бе. Кучето ми сънува. К? Аде, казвам какво? An ally has Ай, мокни пъти, бе. Гледай, той само за прости мисля. Гле, аре, I'm coming. давай. Той е. По кой го вземе вече? Фукинг. Не мога, той е ингейм. Кучето ти ли, бе? Или Франклин? О, мога, 14 минута и вече ще ми става за 10. Ние кога ще... an enemy has been slain. Въобще изобщо, че излизаме. Не. Когато свършим, искаш ли, да? Не мога. Аз ще не знам. Аз ще не знам кога ще се върна. You have slain an enemy. Програмка ми трябва за ръбто. Ще я накъсваш. Кой на тук? Да ги изпреварим. Танк. Has destroyed Програм с ръбто. Free code for Ripple World. Нищо не действа. Тия програми са създадени само за да заблуждават малко момченца. Накъсваш. Тия програми за FreeRP са създадени само за да се заблуждават малко момченца.
Виж го е! И ми така да се пак. Аз не съм малко момченци, бе. Да колко си години? 12. Колко си висок? Ей, сещам се! Нищо. Метър и 50. Добре. За тия малки момченца не става въпрос за теб. Накъсваш. Кой малко момченца ти говори? Даниеля слаб ти е нето накъсва. Слак ли? Слаб му е нето. Аз чух слак ти е нета. Значи, Аше, Картус, Ела с ударил. да, Олаф, Отивайте за Дариуса, аз им да пробивам. Ноктюрн, Ривен, Зикс, Варус, Какво е това, кое? Лис и Нами. Тия са утрешните фрита, ама не знам дали ще са тия. Кое е? Я, кажи пак. Има ли пантеон? Не. Ще видим в тъм България. Я, кажи пак. И топа ми се махна. Ела бе, Бълхай. О, трябва да лайкнеш, Ай. аз лайкна във Фейсбук да видим. Става и тава, бадя. О, ма ще пъкне. Не. Бягай! Как? Тук ми пише да смарти. Човек, не го направих нарочно! Видя, че нападнах. Ау! Не, аз не направих, това е. Оф, трябва да изчакам 900 секунди. Бягай, бе. Изчакай бе. За колко си мои близко? Не. Аз само идвам, убирам и сама. Go to step 2. Amazing. I just got... Да. Гиле, глупо Сопни са. Маш, виж ми скоро. Виж моя. An ally has been slain. Ставай сама, хай. Чакай. Ставай сама, хай. Не, много накъсваш. Мак, почна с Дорен Шилд. Насос executed! Още съм с Дорен Шилд. Ай, стигаме ти сто. Come on, Polly, let's get Polly. That's our dive. We can build a young body. I don't like you out of mind. I don't get Повидал the monster. this rise. Makes you on the life. Ignite. Не, много накъсваш, бе. Синчета. Poison. Повидал the monster. Да. Що са така? Нарочно. Кемпот. Трябва. Сега пак трябва да чакам, бро. Те що им дадат surrender? Because they're happy. Catch me some. Killing spree. An enemy has been slain. Иду.
Ау. Дък следваш на Макс. О, да! Отцветвайте, отцветвайте! Еде! Краля на стилването по лъса. Колко? 12. Копон. 46, 20. Дай сега на още един кил към банковата сметка. Моя. Ай, сега ще поставя. Ай, ще поставя. Виж го е то бебе. Has destroyed. Виж Ксин, защо ми вика, че съм бот. Виж го, виж го. Виж го, какво скоро има Ксин взел. По-добре ли си? Едното Селестия. Финес. Я с те викам. Са. Стига да чуя. Моля се, искам 20 кила. Кво? Искам 20 кила. Ало, прекъсваш. Хващай го. Викам, че искам 20 кила. Аре бе! What? Малко още 2 кила. Кво? Още 2 кила. Да ти ги дам? Не, трябва да си ги взема. Аз какво да направя? Тъй, че бейс. Не като тази игра да направя бейс. Хуаре. Въпреки, че най-много време съм правил 27. Давам ти предина. Ай, носи ти време. Давай сега. Давам ти предина. Иде. Първия сигнал се взима на Сюзан. И Дариус. Дариус на едно. Кеф. 2 кила и после аз взимам всички. Къде? Аз отивам тама. Хелпвам. Кой ни идва на мега малко кръв? Такам съм. Ти уби та птица, бе. Ейст! Свалих се. Не ги ейснахме. Убий Дариус да ги ейснем. Опитвам се. Няма нищо. Не бе, брат! Не дай Tower Dive. К? Супер, 20 кила. Еми гъга.